Продавай! Продавай! Война се води по улиците, пълно е с полиция. Говори се, че куки под прикритие с благословията на криминалната комисия са на мисия. Никой не познава настоящата им визия. Наблизо са разкрили са нашата локация. Заели са позиция в очакване на провокация. Отряд от качулати са брутални, са готови са ареста да превърнат в касарница. Цяла седмица в моя район снимат ни, успели са незнайно как. С микрофон са ни записали, но ние сме тренирани, говориме кодирано и всичко казано за прокурора е безсмислено. Продавай квартале, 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 продавай. Епизод втори за позори, долнопробни актьори в роли на пасьори хоми. Отгоре материала, който им се дава цепят. Мешек е леша в стремежа си да бъде тежък, но в този бизнес просто се режат, хора изчезват. Майки реват, но в съда пак не съдействат. И те имат семейства с по няколко детенца. И стъпва, щом ударна група се задейства. За другите прихода расте и готвачите им конфитюр забъркват в нечие мазена. За рибените блазе ще се яде на корем. Цифрите на цените не са проблем. Квартале, продавай, квартале, продавай, квартале,